Джентълмени си пишат писма. Те не се срещат, нямат си доверие, никак не се харесват и докато обществото се надява на редовно правителство, те епистоларничат. От комуникацията им се разбира, че джентълмен 1 по доверие ГЕРБ предлага на предполагаемия джентълмен 2 ППДБ да договорят от сега, евентуално след изборно сътрудничество, с готовност двойката да прерасне в каре с БСП и ИТН. И с надеждата най-сетне да излезем от политическата безизходица. В Стара Европа на такова действие никой не би се очудил, камо ли възмутил, защото политическата култура там предполага предвидимост за гражданите и коректност между конкурентите за властта. Но тук не е нито като в Германия, нито като във Франция. Добре, че се нямаме крайна десница, появили са би помела джентълмените категорично. Та отново за джентълменските писма. От ППДБ, които получиха поканата за диалог, върнаха обвинителен отговор, в който осъдиха ГЕРБ за виновник, ако загубим сериозна сума европейски пари. Обявиха открито, че им няма доверие и че не бързат да губят избиратели, договаряйки се предварително с тези, с които предизборно се надбягват. Толкова за писмата. И ако сложим чертата, е логично да предположим, че с разпореното ДПС и преживяващата будната си кома левица, май президента пак ще трябва да отваря домовата книга. Или пък да повари на Главчев трето служебно правителство. И след като това мое предположение за следизборна реалност изглежда все по-реалистично, идва и логичния въпрос. А именно, добре ли би било джентълмени 1 и 2 да направят компромис и да управляват заедно след вота, защото другото е отново вот? Отговор на този въпрос ще търся в челюсти днес с гостите ми, политолога доцентът Стойчо Стойчев и социалиста Калоян Парго. Здравейте и на двама ви. Здравейте. Първо, Стойчо. Добре ли е? Всъщност и двамата, според мен, ще кажете да. Разбира се, че е добре, особено когато се преговаря преди изборите. Избирателите са наясно, ако биха получили, ако подкрепят своята партия, в каква конфигурация тя ще отиде да управлява евентуално след изборите и няма да има изненадани. Както предполагам, доста хора се изненадаха от гласувалите за продължаване промяната демократична България в по-предния парламент. Така че добре е да се отговори от сега. Разбира се, ефектът от тези разговори е доста съмнителен. Най-малкото рационалната логика, поне да продължаваме промяната, такава, каквато и казахте вие, не искаме да губим повече избиратели преди изборност, затова няма да си кажем от сега с кого ще управляваме. Това не променя обаче факта, че те не могат да управляват сами, трябва да управляват в коалиция, пък всичките коалиционни партньори потенциално, с които биха могли да формират мнозинство, биха отблъснали някаква част от техните избиратели. Калоян? Като говорим за джентълмени, се сещам за един вид, за един наш българин, като джентълмен 1, който отишъл в Англия да играе покер. И там се оказало, че никой не си показва картите, защото са били джентълмени и си вярват. И нашият си казва и сега, като ми тръгне на карта. И по-нататък всички знаем какво се случва. Та горе-долу този вид описва и нашата реалност. Описва я, защото като говорим за джентълмени, трябва да се вгледаме в същината и характеропатиите на всеки един от тези, които наричат себе си джентълмени. Като казвам характеропатии, не искам да ги квалифицирам психологически, но по-скоро от гледна точка на тяхното поведение. Сравнението с Европа е много добро, защото там имаме друга култура, друго разбиране, друго отношение, включително и в Англия. Докато тук сме на Балканите и менталитет е малко по-различен. Оказва се, че да бъдеш в коалиция е не само да имаш почтенност с всички партньори, без значение кой е по-голям и кой е по-малък, а да имаш общи цели и да не се опитваш да прехвърляш върху тях вината за една или друга несгода. Този филм го наблюдавахме в коалиционните правителства на Борисов, непрекъснато, в който изгоряха последователно реформаторския блок, изгоряха и патриотичния блок, така наречен, които в момента са под 4% бариера. Да, реформаторите успяха да се съвземат, да се прегрупират и днес ги има под формата на демократична България в комбинация с така наречените
така наречената промяна, нали, от която дойде от уж от чужбина, уж щеше да ни спасява, но видяхме докъде стигна. Когато правиш коалиция, тя трябва да е повечето така, да има основа и фундамент, еднородност и хомогенност, нещо на което да легне. Наблюдавайки коалициите в последните, така да кажем, 30 години, успешните коалиции са имали такъв фундамент. Защото следващия въпрос, Диана, ще бъде, а къде е БСП и какво е общото с ГЕРБ? Не, преди сигурно. БСП, да, ще те попитам и за това си и тук. Но преди това ще констатирам на база това, което казваш, да има общ фундамент. И ще попитам, Стойчо, не си ли приличат твърде много програмите на ГЕРБ и ППДБ, за да се търсят толкова сериозни различия? Разбира се, че много си приличат и те като цяло са доста сходни. Ако трябва да търсим някакси коалиционни партньори, които автентично могат да правят коалиция между парламентарните партии в момента, това са ГЕРБ и Продължаваме промяна на Демократична България, но големият проблем всъщност е, че единият партньор в голямата коалиция Продължаваме промяна на Демократична България, Продължаваме промяната. Всъщност се появи като отрицание на модела ГЕРБ, като демонтаж на модела ГЕРБ и така нататък. Тоест няма как те да влязат в коалиция с антипода, за който всъщност са се учредили. Но те това вече бяха в коалиция, бяха в сглобка. Бяха в такава, отчетаха го като грешка и едва ли не обещават това повече да не се повтори. Добре, де, хайде тогава да се опитаме да видим, си представим. Стойчо, ти виждаш, че през тази една година и колко, даже няма и толкова 8 месеца или 9 месеца, се оказа, че те хем са партньори, хем се блокират взаимно. И не си дават някой да направи крачка напред. Или т.е. да излезе с едни гърди напред, с една или друга идея, което е, се базира точно на този проблем на изначално недоверие, заложено в генезиса на създаване на ППДБ и съответно като защитна реакция на ГЕРБ и на ДПС, които бяха вътре в тази така наречена сглобка. И това беше пагубно за държавата. Тъй като в момента ние извеждаме на първо място държавата. Какво ще правим с държавата? Защото в последните 2 години, не веднъж съм го казвал и в това студио, нещата не върват на добре. А напротив, на все по-зле и на все по-зле. И панацеята не е да има само работещо правителство, каквото и да е. А панацеята е да има ясна програма, по която да се върви. Което е обект на коалиционни преговори с едни или други избори. Добре, де, но ние помним дългите опити на ГЕРБ да накарат сглобката да се превърне в някаква форма на коалиция и отрицанието от страна на ППДБ да се случи това. Ема разбира се, Диана, те нали трябва да казват, ние никога не бяхме в коалиция. Ние хем бяхме в едно легло, но никога не сме се консумирали. Ние просто си лежим. И накрая излязаха с коалиционно споразумение. Да, така е. Накрая, когато стана ясно, че няма да се получат нещата за напред, те предложиха коалиционно споразумение, знаех, че вече е безнадежна ситуацията. Добре, това, Стойчо, моля те да го обясниш и Калоян ще след което, да обясниш как изглежда това в очите на избирателите. Дали се харесва на избирателите такъв тип поведение, като говорим, ние сме на Балканите, поведение, което до последния момент да оставя в неизвестността на това какво следва, или напротив, хората именно заради такъв тип поведение вече не ходят до урните и се очаква този път да са критичните 30%. Ходят до урните така наречените ултраси. Тези, които ще гласуват за партията си, независимо какво прави тя. Също както във футбола има хора, които независимо какво се случва с отбора, те подкрепят този отбор. Той може да прави глупости, може да играят ужасно играчите, може собствениците да са тежко корумпирани, какво ли още не, няма никакво значение, те подкрепят отбора. И на последните парламентарни избори за Демократична България и Продължаваме промяната гласуваха точно тези хора, които биха гласували за тях, независимо какво да правят. Ако се промени поведението им... Аз затова казвам, че те не могат да бъдат отблъснати в някакъв вид коалиционни разговори с ГЕРБ. А тези, които си тръгнаха, те си тръгнаха по други причини, няма да се върнат, каквото и да направят в момента.
Тоест, в момента едни партньорски, джентълменски разговори, дали при президента, както се заговори, дали пък просто в още действащото Народно събрание, биха ли допринесли за ГЕРБ и за ППДБ нещо? Биха поставили очакване най-малко да има след изборите някакво общо действие. Аз говоря за избирателите. Очакване за избирателите ще има за подобно действие. Разбира се, те винаги могат да го провалят, както провалиха готовото правителство. И взаимно се обвиняват едни други, кой го направи. Предположение, че имаха конституционно мнозинство. Това мнозинство гласуваше като един човек, забележете, буквално всякакви закони приемаха, променяха конституцията. Много неща направиха. И накрая просто счупиха механизма на ротацията. Беше ясно в един момент, че няма как да се случи. Така че при положение, че това си развалил, каквито и споразумения в момента да подпишат, да постигнат и така нататък, гаранция няма да има никаква, че това нещо няма да се провали буквално на следващия ден. И защото Калоян си чака въпроса за БСП, тогава какво следва? Какво следва? Кое е логичното действие, включително и на левицата, която сега... Сега не съм съгласен, че левицата е в будна кома, но все пак всеки има право на оценки. За БСП със сигурност. А старите лица... ще обясня защо съм на такава позиция. Защото старите лица, които направиха свои политически проекти, така или иначе не бяха представени в Народното събрание, което означава едно... Много леви избиратели и никакъв превес на лява формация, която да ги накара да отидат до урните. Сега, ако направим аналогия между 9 юни и 27 октомври, на 9 юни имаше, може би, 5-6-7 БСП-та. Или леви партии, айде, нали? Но сега ще има едно. Но ги казвам БСП-та, защото те произлизат от БСП, нали? Mm-hmm. Те не са някъде от друга да са се дошли. Сега на 27 октомври ще има едно БСП. На 9 юни имаше едно ДПС, сега ще има 5 ДПС-та. Нали? Просто го отбелязвам като един факт. А дали механичния сбор или събирането на всички БСП-та в едно, където им е мястото, е правилен път, да, правилен път е, но не е достатъчен. Тъй като утре най-вероятно ще видим и лицата на тази кампания, т.е. листите и най-вече водачите, което е много важен фактор в една кампания, особено за лявата. Ти къде ще водиш? Аз не знам къде ще вода. Знаеш. Това го решава Националния съвет. Да не звуча по-ниновски, но наистина днес сигурно ще има и заседание и друго. Аз съм казал моето мнение. Ако имат нужда, съм готов да се включа. Ако не, все пак го решава в момента управлението на БСП. Той е този, който е старши треньора, понеже сме в зоната на Шампионска лига, вече гледаме мачовете. Треньора носи отговорност, кой състав ще пусне в игра. Разбира се, ние публиката, както винаги, сме недоволни. Нали? Защо не е този, защо е онзи, но накрая нека да оставим този състав да изкара този мач на 27-ми. Но като говорим за лявото, нека да го кажем лявото. Лявото, в което център е БСП, има нещо важно. Центъра трябва да бъде съхранен, защото това е сърцето на лявото, а в момента БСП е в опасност и тези избори носят голяма отговорност за тези, които в момента са начело. Защото най-важната задача е да ги съхраним. Съхранението минава и след изборите. Тъй като дали БСП трябва да влезе в някаква сглобка? Механичният отговор веднага, който мога да дам е не. Такъв отговор съм дал и на Нинова. Защото няма как да влизаш в едно сложно управление, в едно сложно време, без да си подредил своята къщичка. Без да имаш вътрешно разбирателство. Вие бяхте вече в такава. И видяхме какво стана. Mm-hmm. Видяхме какво стана. Управлението съвместно с ППДБ, колкото и милиарди да сме допринесли за оправяне на социалния статус, чрез бюджета 20 милиарди и така нататък, видяхме, че останаха неразбрани. Видяхме, че Асен Василев ни ги украде. Бабичките не казваха, Нинова дава тия пари. Бабите казваха, Асенчо ни ги плати. Асен Василев ни ги плати. Айде, иди се разправи с тях, кой е допринесъл и кой е предложил. Това е. Така беше и с пенсии, така беше и с добавките по ковида. Бойко ни даде 50 лева, пенсионерите се радваха.
Стойчо, логично ли е тази левица с център БСП да помогне сега за ситуиране на някаква парламентарна сигурност? Това ще допринесе ли за нейното, как да кажа, порастване в очите на избирателя? Ами не мисля. Всъщност, пътя, който ми се струва, без да съм човек от кухнята, разбира се, никога не съм бил в левите среди какъвто и да е, просто външен наблюдател. Пътя, който са поели, всъщност нещо, което са пробвали преди. Стария формат БСП за България обединяваше абсолютно всички леви формации в България. Само те поправя Коалиция за България по-скоро. Да, Коалиция за България включваше абсолютно всички леви формации, каквито и да било маргинал, няма значение. Техните лидери бяха на избираеми места в листата и това гарантираше всъщност едносубектност пред избирателите. Отива избирателя, той се чувства ляв, знае за кого да гласува, няма никакви дилеми и това всъщност вършеше работа. Последният голям успех такъв беше 2017 година, когато имаха 950 000 гласа. Бели резултат, който в момента е мечта за всички парламентарни партии. Виждаме, че най-голям. Камо ли за БСП, да. Така че този формат може да има претенция не да помага за някакво мнозинство, а да бъде лидер на такова мнозинство. Но то няма как да се случи в следващия парламент. Няма как да се случи в следващия парламент, просто защото хората, които свалиха Нинова, на практика бяха произведени от Нинова за партийци. Тяхната роля беше да я свалят. Трябва да мине един цикъл, в който ново лидерство се формира. И това ново лидерство всъщност да намери пътя, по който първо да се справи с конкуренцията, действително с продължаване промяната, която изглежда много ляво в очите, особено на младите хора. Център ляво. Да ги привлече някакси към себе си. И второ, да започне самото БСП да изгражда такъв тип партньорства, за каквито говорим в момента. Такова партньорство имаше дълги години с ДПС. Два управленски мандата имаха. Знае се, че ако да кажем БСП получи мандат, че води разговори коалиционни с ДПС. Това създава усещане за стабилност някакси у избирателите. Предвидимост. Знаеш, че партията ти няма да има пълноценство в парламента, но знаеш, че тя ходи с свой партньор там. Може да формира мнозинство всеки един момент. За да се стигне до тази ситуация, трябва да се мине някакво време и задължително трябва да се мине през така фактическа промяна в лидерството в БСП. В момента има някаква промяна, но тя е така доста да кажем нестабилна в този момент. Да, те трябва да мине период, в който да докажат, че са се променили. Не да докажат. И че сбор от формации. Не, просто да приключи този оздравителен процес, който е започнал в момента. Аз съм абсолютно убеден, че това е оздравителен процес и не е разпад, допълнителен сирф и така нататък. Той е доста дълъг на преформатиране, но и на промяна на трансформация, която касае. Не говорим само за лидерство, говорим за организационно, идейно, политически и така нататък. Това са така ни доста трудоемки процеси, нелесни процеси. Които ще отнемат и време. Да, добре, те отнемат обаче, време. Понеже те не могат да се конструират сега за 2-3 месеца преди между едни междинни избори. Разбира се, понеже ни остават само 5 минути, а много ми се иска да приключим с някаква прогноза пред избирателите. Защото те си задават въпроса, ако всичко ще е същото и ако споровете ще доведат отново до отваряне на домовата книга, защо да ходим на избори. Стойчо, би ли могъл да дадеш съвет на политическите формации какво да направят в тази кампания, така че първо, дай Боже да се вдигне избирателната активност и второ, да има някаква коалиционна култура след изборите и евентуално мнозинство? Правителските сили всъщност не иска да се вдига избирателната активност. Те, ако искаха да се вдигне избирателната активност, щяха да направят така, че да се вдигне. Те не искат да се вдигне, независимо какво говорят. Нали? Хората казват много неща, а всъщност желаят точно обратното често пъти. Седят рибарите на един вир, никой не хвърля камък вътре, че да ловят, да дигнат рибите от дъното и да ги ловят в мътна вода. Всеки си знае какво хваща в бистрата. Достатъчно. И това му е достатъчно, да, защото в мътната вода не се знае, може да излезе нещо страшно да стане. Нали? Ще се вдигне избирателната активност и някакво мнозинство се формира, върху което те няма да имат контрол. Ако се появи някаква нова партия, някакъв налуден там диктатор, какво ще го правят после? Как ще го управляват този процес? Не могат. Затова разчитат на тези, пак казвам, ултраси, които гласуват за партиите си, независимо какво те правят. И след това?
Това им дава позиция да са в парламента и да са част от както се казва, от системата. Важно да си част от системата. Какво ще произведе тази система? Независимо какво произвежда. Може и 10 години да стои този паритет. Важното е, ако тръгне да се произвежда нещо, те да са там, за да могат да участват в него. Защото ако не са там да участват в него, няма да имат гаранция, че, да кажем, някой няма да ги измете, да ги натисне, да ги приключи. И каквото още, това е в главите на повечето хора. Затова те нямат интерес да се вдига избирателната активност и няма да направят абсолютно никакви стъпки към това. Като говорим за бъдеща сглобка, тук не чух да се спряга някой от ДПС-тата. Дали Алианса, дали новото начало. Така че по-скоро трябва да се мисли на там, отколкото да се мисли към БСП. Говоря за БСП, за ИТАНА не мога да говоря. Добре, говорим за ГЕРБ. Говорим за ГЕРБ, за ППДБ и за евроатлантиците. Ти си сигурен, че след изборите, въпреки поведението за днешна дата... Връщам се там, откъдето започнахме разговор. Казах, че трябва да има някаква основа. Тя може това, да е идейна, трябва, може да е програмна. Това, че трябва, на всички е ясно. Ще се случи ли? Ще се случи ли? Ами предвид и това, което днес се случи в Народното събрание, малко съм скептичен. Тъй като очевидно, че това го отдавам и на предизборен сблъсък, който се задава, който Народното събрание е арена на това. Но считам, че и ние като коментатори, пък и вие като говори журналистите, колеги коментатори, които коментират политически събития, по-скоро трябва също в това, което казваме, да насочваме избирателите в посока на активност, а не в посока на разколебаване. Нищо няма да се случи, защото като го чуваме един избирател 2-3 пъти от телевизор и каза, беше хода за риба или за гъби. По-скоро трябва да се насърчава високата избирателна активност и ми се струва, че след тези избори... Това означава ли да лъжим хората? Трябва да приключим Диана, наистина. Всичко е пропаганда в съвременния свят. И в предишния свят, и в средновековието. И по-прече всичко е пропаганда. Това е така, но не трябва и усилието да идва искаме хората да вярват фактори, и какво да правят. А не от коментаторите. Защото хората са... Съвременните гурута, съвременните шамани са телевизор. И тези от телевизора, които им казват кое е правилно и кое не. Честното отношение на къде върви света, на къде върви страната, на процесите. Да не излъжеш от телевизора. Въпросът е да не излъжеш от телевизора, да не се държиш като политик. Аз съм политик, но не те лъжа в момента. И мисля, че е правилно да мислим и да насочваме вниманието в тази посока. И според мен, тук мисля, че и доцент Стойчев ще се съгласи, след тези избори, не знам как ще стане, но би трябвало да започне един честен и откровен разговор за избирателната система, за това може ли чрез някакви промени там да насърчим или да накараме хората да повярват в тази система, така че гласувайки да считат, че нещо наистина с това ще допринесат. Застави тези, които са избрани, да действат по един и друг начин. Още във вторник ние ще се занимаем с такава дискусия. Не знам, много ви благодаря. Мислиш, мисля, че такъв нямаме разговор е време. Важен. Нямаме време. Съжалявам, че няма да... Тък му иска да се скараме да поспорим и ти ни прекъсваш. Съжалявам. Времето ни изтече. Трябва да сте много по-скоростни в изказа си, защото... Имаме едни лимитирани 28 минути. Беше ми особено приятно да ви видя и да поговорим. С зрителите ще се срещнем във вторник.